Забелязали ли сте колко много жени в ролята на майка и съпруга са загърбили себе си в името на своите семейства? Ако попитаме една такава жена, кое е най-важно за теб, тя първо ще избери децата и всичко свързано с децата и някъде надолу в списъка ще е тя самата. Проблемът е там, че загърбването на себе си е мощен извор на тревожност, защото при такава ситуация се получава подсъзнателен конфликт между от една страна желанията, стремежите и целите на тази жена и от друга страна тяхното потискане. Получава се вътрешна война, а това генерира съпротива. А съпротивата е творец на тревожност. Ако ти се припознаваш, предлагам ти 2 стъпки, с които да стартираш пътя към справяне с тревожността. Първата стъпка – да си повтаряш мантрата "Аз съм най-важна за себе си". Втората стъпка – всеки ден целенасочено да проявяваш някаква грижа към себе си.